Здравейте всички, които ме гледате, аз съм ShadowCraft и днес снимам третия епизод от поредицата на Lumber Tycoon 2. Тук с мене е един приятел Lumber 1223. Днес ще покажем как да вземете Goldwood. Даже и той ето го написа. Аз ще отида да си взема моята бета брадва. Ще си оставя флайерът. И ще тръгваме към мостът, от който се взема там Goldwood. Но за да го вземете, трябва да направите един мост, направен от дърво. И така, с този Lumber ние до сега си продахме и купувахме, аз му продадах синьо дърво, а той ми даде 10 000, защото аз синьото дърво го продавам за около едно К за едно парче, защото е бая скъпичко. Да разберем какво пише, ама... Ето ме с бета аксеса, който се чее много добре. Да не казвам перфектно. То пак дойде. Някак дойде. Това е втория град, тук има много хубави такива дървета. Там има два магазина, Fancy Furniture. Знаете, телефона ми нещо се обажда. Никой не го и пита от това да се обади. Ето тук трябва да си направите пътечка за нагоре от дърво. Ой, много блъскаше, ей. Пещик. Започвам да правя пътечката. Тези дървета са много трудни за отсичане, не струват никакви пари, пак са трудни за отсичане, не знам защо е така. Най-накрая се отсича. Какво? Не знам аз. Смешно. Mumble did the other guy tell you? Те не ги разбирам какво правят. Май малко... Как си чак стана моста, а? Tells maybe also want to report he... Така, еде. Айде пък ти намръднеш, а? Какво ще кажа? Мерси. Мерси за съдействието. Дърво, мерси за съдействието. Ето тук трябва да се качим и от тук вече трябва да продължаваме нагоре, ако това дърво не го изтърваме през секунда. И ако искате така просто да го врътнете нагоре. Оп, оп. От тук се надявам да мога. Не става. Гадно. Искам да го сложа малко по-нагоре. Ако изобщо успея да го държа. Put here. Добре. Оп. Пак не става. Трябва малко време да се
малко време отнема да се намести това дърво. Но после... Оп! И не пак не става. Трябва да е нещо по-високо, май. Хайде бе! Оле бе! Хайде, той е малко мирно пак си. От тук по смъртта ми мога да го скоча. Добре, то нещо се пада. Винаги пада като круша. Че всъщност е малко подобно по вид, но не и по скъпост. Тук дали ще може вече? О, ес бе! Успях. Найс. Оп! Хайде! Ето успя. То сега ще съм мъча една година. Успя, разбиле. Както виждате, аз съм малко променен, не така съм се преоблякал, промених си цвета на кожата, взех си шапка, обляках си хубава риска, no noobs, малко скъсани гащи, синички такива, мега яки, супер. Добре, те са с Руйкири Алфа, аз съм с бета. Всичките сме с Rare, бради. А тук всъщност не само има Gold Loot, а има и Zombie Loot, което е почти скъпо колкото Gold. Ой, I bring wrong one. Не мога да ги разбера тя. Оп! Ето я там гората. Тази вода не удря демидж. Тук само изглежда опасно, но изобщо не е. Гледайте каква мъгла, какво гадно. Но даже нищо... Готен зомби лут, да. Ето това е зомби луда. Ето зелен, а и това е голда. Чудите се какво му е златното, като е така, но... Наистина ли тъс бета врадва, не може да се че такъв лут. Но... сега ще го така. Това е едно да се чете обикновен I'll be out in the video. Окей. Ето виждате, вътре е златното. И така странна музичка, плашеща се чува тук. Ето усилих я даже да се чува по-добре. Та аз мисля... It's gold wood. I know. То сега се сети, че... Той какво направи? Умря ли? Какво направи? Той май умря. Или ливна, какво направи? Добре хора. Аз ще взема той дърво и едно зомби. Примерно някое дебелишко такова. Ето. Тия дървета са много леки, да знаете. Колкото и големи да изглеждат, могат да се носят хипер лесно. Хоп. Ето отвътре е още по-зомби, отколкото е отвънка. И
Гледайте, цялото дърво аз го държа над главата си. И ето го и обикновеното, което пак е голямо, го държа над главата си. Много са леки. Но мисля да отсека още един голдвуд. Да имам все пак повече голд, защото голда е по-скъпичък. Ето го е там, ми се вижда хубаво дърво. Знам защо в инвентара ми бразвата изглежда като все едно е с червена лентичка. Тя е с такава синя, но така е направена. Can you change your base? Знаете, че майка ми нещо тук ми вика. Give me X. I can give you if you want to change your base. Why not? Защо не? Защо не? И аз ще питам, защо не? О, вече почваме с обидите. Wait, I'll give you. Това е добър човек, наистина. Виждате тук каква страшна музика се чува, си едно призраче ще изкочат из стените. Някакви призраци, глупости. Да, по Хелоуин, ей тук трябва да сте с някой приятел и да използвате един глич, с който можете да единия да дига едното дърво нагоре, другия нагоре и все едно дървото лети, ама то буквално лети. И като го направите това нещо, трябва да минете точно зад планината, там дето е до водата, и на Хелоуин се спаунват там Спук и Голдвуд. Спуклуда е много готин, когато не е преработен, някакво черно, супер яко, а когато е обикновено просто такова, когато е преработено, не е обикновено, изглежда много грозно, такова кафяво, с жълти грозни линии, като някаква грозна мишка. Но е бая скъпичко, а Голдвуда изглежда направо като разтопена лава. Свети се едно току-що нажежено кюлче злато или огън, не огън или желязо, аз пак нажежен огън. Ще се върна, когато коброи този. Ще се върна, когато пренеса дърветата додолу. Хора, върнах се. Ето, замъкнах дърветата тук и почна някаква супер яката джунгла музичка. Все едно сме в джунгла. И все едно някакви ангели извиват от някъде. Останаха ми само това дърво и още едно. Хоп. Те изговорят една година, гледайте какво става тук. Той аз съм говорил. Тук обясняваме за гличове, за глупости. И този телефон много се обажда, значи. Това дърво дава бая пари.
пристигнах долу. Ето ми ги дърветата. И сега ще почвам да ги насичам на малки части, за да мога да ги вкарам в колата ми. Та с музичка много ма кефи. О, ще се FPS. Не зе. Бум. Така. Ето. Добре. Вече ми писна. Хоп. Е така е по-добре. Защото винаги цъкам едно, защото обикновено съм и на едно, а аз като фърлих Fireaxe, то Fireaxe ми беше на едно и Beta-Axe остана на тройката и аз се науча да цъкна едно, па то няма едно, има само 2 и 3. Което е малко странно в тази игра. Чак. Оп. Къде? Goldwood си изглежда както си изглежда така. Тук и tu изглежда мега яко, като се преработи. Мега много по-яко, когато е преработено. Извинете, ако ми чуете якото цъкане на мишка, защото се става радва малко трудничко, става сеченето на такова дърво. Плок. И е хубаво, ако искате да идвате тук, да идвате или с големия камион или с този големия камион, или с играта или с обикновения камион и едно ремарке, 2, защото не побира много дърво, както видяхте, трябва да се плати 100, за да се мине по един мост, трябва да се вземе дърво, да се качите догоре, да смъквате дървото после, което не е много малка работа. И е добре да се идва с добро оборудване. Не аз така мисля, ви ако играете тази игра, справете както искате. Хоп. Добре, мисля ето да работя последно да отсичам, да почвам с зомбите. Аз имам едно малко ремарке, но в момента не ми трябва, защото е малко по-малко от багажника на обикновената кола, което е малко тъпчко, какво да стане. Его и ето и зомби дървото. Аз сега като свърша с клипа ще трябва да отида за малко булут, защото хубава сделка направих с тоя. Оле мале, то са 84к. С лъмбъра направихме добра сделка за 10 сини дървета. 10 сини дървета за 10к. Ми излезе бая голяма загуба на сини дървета. Какво си е? А защо така легнах? Странно. Тъй да се досека. Оп, ето дърво. Не разбирам защо като дървото влезе под мен, аз се изстрелвам като ракетен изтребител, не знам как. И той дърво е много тъпо да се сече, защото е много големите части са много къси, е много сбучкано такова. That's not Goldwood. Кой не е Goldwood, ти ли ще ми кажеш, бе? It's not Gold when
Ай, no, ей, че си пак ти. Shadow, why did you lie? I'm not... Lie. This is gold. I'm not lie. This is gold. Мен даже не ми излиза и какво пишат. Много са тъпи те. Аз им казвам Goldwood. Ето отвътре е Goldwood. Той ми обяснява, че съм лъжа, защото трябва да мине през Салми, за да стане Goldwood. Тъпак. Сега ако не ми каже, че той не е зомби, ако ми каже, че той не е зомби-луд, той просто както един път един ми каза Shadowcraft, той не е синьо дърво. Какво дърво е? Чисто синьо дървото, той човека ми обяснява, той не е синьо. Какво е? Зелено, червено, бяло, оранжево. Не мога да ги разбера. То дълтонисти ли са? Какви са? Кой искаше? Can I have some zombie wood? Окей. Той без това не ми трябва достатък. Holy shit. Can I have some... Чакайте. Защо толкова бавно излизат нещата? Ужас. Лага е тежък. Винаги когато снимам на игри, лага не е в движението или в скоростта на играта, просто в чата, ако играя на мултиплеер, задължително в чата се прецаква всичко. Та, виждате какъв мазалър ще стане. Shadowcraft. What? Защо всички искат? Защо всички ме викат мене? Yes! Абе хора, защо не ми излизат нещата? Oh my boy, beautiful. Хора! What? What the... Добре. Вече задължително, когато свърша с клипа, шаливна и шаджайна на много. Защото два народа искат да им продам дърво. То сървър, всички хора искат дърво. Тубуда да не е злато. Това голод, спухот, не знам за какво го изкарва. То чак сега ми излезе, че съм написал аз. Ай! Ей, да си. Какво направи, бе? Колата ми... разбира се, че има. И сега просто моста ще тръгне да се дига. Аз ще отида в въздуха на майната си. Само защото е то спечагала. Уау, сестра ми вика много. Тъйде.
каквото и дърво са заклещи. И сега види, че са заклещи. Реши да се отклещи. Хора, ще се спра на клипа и сега ще се върна. Да, хора, тук съм. Извинявайте, че малко се карам с водата, защото се чуват през 3 стаи. Тук вече най-накрая мога да се тръгна с дървото. И ще видите колко яко изглежда преработено. Айде, опъни малко гъста, да бъгнем цялата игра. Да знаеш, пише са лак, не дабл агро. Чакай. Тези неща как са дошли така? Вау! Добре, да спам. Къде е? Yes. Ай, сега няма да ми излезе. То ми иска всички. Айде, разкарай се, бе! Разкарай се, бе, ще блакне са. Ще ви! Миса! Миса, бе! То ще ма принуди накрая да я блакне. Супер! Махна се! Ми само две имам. This one some yes. Okay. 5, 4, 3 wood after I buy. One, 4, 5, 3, 8. Nice. Nice.
Но не го разбирам този. Не знам какво иска. Не стига, че съм по-добър от него. Само дето той не си харчи парите като мене. Той ми се обяснява, не знам по кой начин. Неща са така. Ще се преработя най-накрая да работя. Да приключвам с това. Не, стой. Що изглеждам така? Добре. Сега ще видите как изглежда. Бето вие сте го виждали Goldwood. Gold врата. Ето минава и отзаде излиза така една златна дъщица. А зомбито само не сте виждали. Което е... Ето го. Мега якото изглежда. Ще трябва наистина да отида за защото много хора искат да купуват. Аз не продавам по толкова много. Нямам толкова много дърво. Не че нямам де. Ходил съм бая пъти, лесно се намира. Гледате клипове. А да знаете, моят клип важи май до днес и утре, защото явно не се е сменял пътя. Вчера пак ходих за Булут и беше с моя клип, гледах си собствения клип. И стана и мисля, че ще важи до утре и днес и утре. И това беше хора от мене. Ето показах как да вземете тези дървета. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, оставете един лайк. Абонирайте се. Аз бях Shadowcraft. Това беше от мене и чао!